Oh, le de coi sono muri. Bomba! Pali, pali, pali! Да се хубаво на ски! Да! А, Ничо, хубаво на ски! Да! Утре ще дадете ли пак? Да! Добре, айде, ставаме пак! Ставаме, ставаме! Ставаме! Сега тичаме и да видим. Още този отбор, кой беше. Айде, зеления отбор при Боби. Абър, зеления отбор.